Здравейте, приятели! Този път правя едно малко по-различно видео, тъй като искам да ви поканя с мен да преживеете едно не много приятно пътешествие. За мен самата, съм сигурна, че много от вас се сблъскват с това нещо. Идва този момент от годината, когато много от орхидеите са били навън и трябва да минат едно щателно третиране. Както виждате, стелажите ми са абсолютно празни, с изключение на две орхидеи, които ще ви обясня за тях, защо са тук. Тази котлейка има пъпчици, тук имаме също пъпчица и те ще бъдат, да ги кажем, под карантина в кухнята. Затова не искам да ги третирам, защото има голям шанс препарата да им унищожи пъпките. Ето и да ви покажа цялата колекция. Тези тук също няма да бъдат третирани за в момента, тъй като все още ще седят навън. Това е една новополучена дракула, която искрено се надявам да успея да вкореня, защото нямаше корени. Седи рейката. И ето буквално цялата колекция, която ще бъде третирана. Тук са почти 200 растения, които трябва да минат под тази праскачка, строята от нея, с много тежък инсектицид и това къде превентивно, къде евентуално ако има нещо, но ще бъдат минати всичките сега този уикенд и следващия уикенд отново, тъй като са необходими поне 2 третирания, ако има останали яйца от билоакари, памуклийки и всякакви други гадинки. Ето, да ви покажа. Всичко трябва да се мине. Голяма разправие. Малко ми е притеснено, защото това е доста силен препарат. Няма да го споменавам, защото не е от най-широко разпространените. И съм го разредила малко повече от препоръченото от агроаптеката, като се надявам да няма щети, защото е за промишлено пръскане. Ето да видите, стискайте ми палци, всичко да е успешно, да няма жертви от изгаряния и да продължавам да правя видеа с цъфнали прекрасни орхидейки. Но това е риска. Не предполагах, че като дойда да живея на къща, ще се сблъскам с толкова гадинки. Буквално, вижте, имам си двор, не е като да нямам двор. И се сблъсках с всичко, което може да се сети човек. От листни въшки, за растенията, които са навън, гасеници, скакалци и всякакви други боболечки, което естествено не пощади и орхидеите, които бяха навън. Сега естествено съм изкарала тези, които са вътре от стелажа били, така че всичко минава и се запечатва антрето. Вътре не влизат повече растения отвън, които не са минали една двуседмична карантина, въпреки че си мои, въпреки че аз си ги гледам и си ги обгрижвам задължително. Вкарали се нещо вътре, минава първо през кухнята, получава едно третиране, чакам една седмица, получава второ третиране, чакам още една седмица и след третото третиране, чак тогава ще влезе вътре в стаята на орхидеите. Ами, да започваме.
Ето ги отново. Час и половина след третирането. Не обръщайте внимание на тези петна, те не са от сега. Това е слънчево изгаряне. Малко не прецених слънцето, когато изкарах тази катлея навън. Моя грешка, глупава грешка. Трябваше да знам вече след толкова много години, но планината си е планина. Повечето от тях са почти изсъхнали и горе-долу след около 2-3 часа спокойно мога да ги прибера вътре. Така вижда се, че все още има на места останало неизсъхнали капчици. Така че за мое огромно щастие има ветрец и това допълнително ми помага да така изветре доколкото може препарата преди да ги прибера вкъщи. Това, което ще направя сега е буквално всяка една от тези, заедно с този мъркочей там, ще извадя, ще промия кашпата, за да не седи препарат, защото най-вероятно много ще мирише вътре в стаята. И си я връщам обратно. И без това има по принцип днеска ден за поливка, така че ще мина тук отгоре също малко с водичка. Ето. Толкова за днес. До скоро!